Мощите на Свети Игнатий Старозагорски бяха посрещнати в новостроящия се храм, който носи неговото име. Преизпълнен с духовна радост, негово високо просвещенство Старозагорски митрополит Галактион благодари на тонското правителство и еромонасите и игумена на руския манастир Свети Пантелеймон, на община Стара Загора, благодари на онези старозагорци, които помагат в благоугодното дело за строителството на храма. Днес пък тук ще благодарим, защото отсъстваха там в храма, посветен на Богоматер, Въведение Богородично, ктиторите, благоукрасителите и пожертвователите на този храм. Сега ги виждам тук, между нас. Да, коленопреклонно архипастирски молитвено благодаря на всички, които чухте имената си при провъзгласяване многолествието. И нека Господ Бог стократно ви въздаде за това, което вие направихте. Храмът е по проект на самия митрополит Галактион. Негови са предложенията за гранитова иконостас, който е първи в България, фигурите на пода в приземния етаж и съчетанието на гранит и мрамор. В словото си, митрополит Галактион сподели радостта си, че в храма по иконописите работи Радостина Панова. Какво пожелаха и румонасите от манастира на Свети Пантелеймон на старозагорци? Мы желаем, чтобы молитвами святаго преподобного мученика Игнатия умножилось благочестие среди населения, среди паствы Старозагорской. Мы очень рады, что вы нас так приняли, и владыка Галактион нас очень тепло принял, встречал позавчера у границы, встречал мощи, мы сюда приехали и увидели здесь очень теплый прием, все очень рады. И мы будем надеяться, что связь со Святой Горой у Старой Загоры будет укрепляться молитвами с преподобным мучеником Игнатием. За два дни хиляди жители на Стара Загора се похлониха пред мощите на свети и преподобно мъченик Игнатий Старозагорски, изложени за поклонение в храм Свето Въведение Богородично и в новостроящия се храм. Аз всъщност до сега не бях идвал в Стара Загора, за първи път идвам в Стара Загора и беше приятно да се поклониме на мощите на свети Игнатий и да участваме и в литургията, и в има винаги, така се усеща благодат от светите мощи. Чадър могила, където живеем и тук, ще имаме църква, защото много се оправдават, че не могат да посетят Света Богородица, линията и така нататък. Сега призовавам всички живущи тук в нашия квартал, кой с колкото средства има да помогне, аз един от дарителите съм, кой колко може да ускорим направата на църквата и ако е рекал Господ, до година да я открием. Моля призив към всички живеещи тук в квартала. Когато храма бъде изграден, на освещаването му ще бъде донесена частица от мощите на небесния покровител на Стара Загора Свети Игнатий Старозагорски, които ще останат в храма. Oh.